Десетки хиляди богомолци запалиха свещи и се събраха на огромния площад пред светилището на португалския град Фатима, където папа Франциск е на посещение. Той пристигна там, за да участва в церемониите по случай 100 годишнината от явяването на Дева Мария пред три овчарчета. Днес ще се състои меса, където се очаква две от тях да бъдат канонизирани за светци от Франциск. Визитата на папата премина при засилени мерки за сигурност, с ограничен граничен контрол и забрана да се снима с дронове. В обращението си на площада Франциск призова за мир и да бъдат разрушени стените между хората. Той се помоли и за край на войните. Смята се, че Дева Мария се е явила 6 пъти в периода май-октомври 1917 на трите овчарчета – Франсишко и Жасинта Марто и на тяхната братовчетка Лусия Душ Сантуш. Тогава те са били на възраст между 7 и 10 години. Тя им е споделила три тайни за историята на 20 век, смятани за пророчески от Римокатолическата църква. Днес на месата за канонизиране на две от овчарчетата, Жасинто и Франсишко, починали много рано от испански грип, се очаква да присъстват близо 1 милион поклонници. Третото дете Лусия стана монахиня и почина на 97 години през 2005 година. Процесът за нейното обявяване за блажена започна през 2008 година.